Здравейте! Как сте? Добре дошли отново в Моноглосия и нашия курс по български език, ниво А2. Да продължим! Now we have another text. Сега ние тримата, Лора, малкият ни син Адриан и аз, живеем в едно голямо село близо до София. Казва се Владая и се намира в подножието на Витоша. Имаме красива къща на 2 етажа с малък двор, точно до гората. През седмицата работим в София. Пътуваме до там с кола. Всяка сутрин, когато тръгваме за работа, първо оставяме детето в детската градина. На връщане от работа го вземаме оттам. Почти всеки уикенд ходим някъде извън Владая. Обикновено и Адриан идва с нас. Понякога го оставяме при майката на Лора. Тя живее в София и е щастлива, когато се грижи за внука си. През зимата караме ски. Синът ни още не кара добре. Често пада на снега, но му е забавно. През лятото ходим на почивка на море или планина. Георги, ако имаш желание и време, ела на гости през лятото. Ще се запознаеш с Лора и Адриан. Let's translate. Sure. Сега ние тримата. As three? Now. Now as three. Лора, малкият ни син Адриан и аз. So, Laura, like our young son Adrian and me. Живеем в едно голямо село близо до София. We live in a big village near Sofia. Казва се Владая. It's called like Vadaya. И се намира в подножието на Витоша. And it's located near, okay. В подножието. Would you say like This skirts? Vinicity. No, when there is a mountain. Yeah, you the know. outskirts maybe. The outskirts. Okay. Or like we have the... that's a good one. I know exactly what it's like in French, but... Fair. I know exactly what it is. I don't exactly. So at the lowest part of the mountain. Yeah, the plateau. Okay, yeah. We say подножието, like under the legs or the feet. Yeah. Имаме красива къща. Us too, actually. Au pied de. Окей. Имаме красива къща на 2 етажа с малък двор, точно до гората. We have a beautiful house with like 2 floors, and a small garden right next to the forest. През седмицата работим в София. During the week we work in Sofia. Пътуваме до там с кола. Like we going there like with the car. Всяка сутрин, когато тръгваме за работа. Every morning when we going to the work. Първо оставяме детето в детската градина. First we're leaving the child in the детската градина, so the kindergarten. На връщане от работа го вземаме оттам. Like on the way back from work, we picking him from there. Okay. Почти всеки уикенд ходим някъде извън Владая. Almost every weekend we going somewhere outside of Vadaya. Обикновено и Адриан идва с нас. Usually Adrian's coming with us. Понякога го оставяме при майката на Лора. From time to time we're leaving him in with Laura's mother. Тя живее в София и е щастлива, когато се грижи за внука си. She lives in Sofia, and she's happy to look after her grandchild. Yeah. През зимата караме ски. During winter we skiing. Синът ни още не кара добре. Our son is not skiing well right now. Yet. Често пада на снега, но му е забавно. He often falls in the snow, but he enjoys it. It's fun. He finds it fun. През лятото ходим на почивка на море или планина. During summer, we either go to the sea or to a mountain. Right.
Георги, ако имаш желание и време, ела на гости през лятото. So, Georgi, if you feel like it and you have the time, come visit us during the summer. It just makes me think of something. Имам желание is like, it means like want to, but it's more sophisticated. Like, and it's exactly the same. Like искам, имам желание. So there was this interview. They were asking people like, did you vote? And they're like, исках, ама нямах желание. За референдума всъщност исках да гласувам, обаче нямах желание. I wanted to, but I didn't have the will. Yeah. Okay. Ще се запознаеш с Лора и Адриан. Like you'll meet Laura and Adrian. Okay. So what are the verbs in the present simple tense? Живеем, казва се намира, имаме, работим, пътувам, тръгваме. Пътуваме, тръгваме, оставяме, вземаме, ходим, идва, оставяме, живее, се грижи, караме, не кара, пада, ходим. There was an E. Don't worry. Yeah, skip the E. Имаш. Alright, great. Now let's ask you some questions. Къде живее семейството на Иван? Живеят до... как беше? Малък село се казва... But you have to say in. Живеят в малък село... Малко село. Се казва... Което се казва Владая. Добре. Къде се намира Владая? Владая се намира до... In? в Витоша. В подножието на Витоша. Добре. Каква е къщата им? Къщата им е... красива. Едноетажна ли е? Дваетажна. Двуетажна е. Двуетаж. That might come either from the cases from the past or from the dual form from the past. I'm not sure. It's Двуетажна, добре. Защо? Искаш да кажеш нещо? Малък двор. Добре, супер. Защо и как пътуват до София? Трябват да пътуват до София. Трябват или трябва? Трябва. It's impersonal. Yeah. They have to is те трябва. Трябва We don't conjugate. yes. Okay. Трябва да пътуват. Защо? Защото работят. Защото работят до София. В София. Добре. И как пътуват до София? С кола. Добре. Къде оставят сина си, когато отиват на работа? Детската градина. Къде ходят всеки уикенд? Actually, it's not it's literally like out of. Как беше? Извън Владая. Добре. Какво правят през зимата и лятото? В зимата каратски. През зимата? През зимата каратски. Добре. И лятото... през лятото? През лятото пътуват на морето или на планина. Добре, супер. Now, we have some verbs in the present tense. And you have to put them in the correct group, the correct conjugation in the present tense. There are three of them, a, e, and e. Depending on when you put them in the third person singular, let's say we have отговарям, той отговаря,
It ends in ya, so it's in the a/ya group. Here it's just called the a group. So there is a, e, I. And actually here too we simplified it a bit because you actually wrote the third person in the columns. You didn't write the infinitive or the first person, you wrote the third person. Like that we can see clearly why it's this conjugation, because the conjugation is based on the ending letter in the third person singular. Okay, let's just see if we know all the verbs again. Odgovarям. Like to talk. To reply. To reply, yeah. Нося. To take. To carry. Da. Чета. To read. Пиша. To write. Решавам. To decide. Okay, and to solve. I don't know why this was the one that came to mind first, but that's, more often it would mean exactly to decide. Избирам. To choose. Правя. To do. Пия. To drink. Готвя. To cook. Отварям. To open. Работя. To work. Живея. To live. Показвам. To say. To show. Okay. Уча. To learn. Ям. To eat. Успявам. To manage. Yes. Yeah. Мисля. To think. Желая. To Wish. Yeah, to wish. Or Yeah. desire. Мечтая. To dream. Yeah. Right. Спя. To sleep. Благодаря. To thank. Използвам. To use. Слагам. To put down. Играя. To play. Okay. Can you read the three groups, please? Sure. So, odgovarjam. Odgovarja. Okay, yeah, let's say them like that. Yeah. Решава. Избира. Отваря. Показва. Успява. Използва. Слага. So, group E. Sorry. Чете. Пише. Пие. Живее. Яде. Желае. Мечтае. Играе. Ich група. Носи. Прави. Готви. Работи. Учи. Мисли. Спи. Благодари. Okay, great. И довиждане! Това беше всичко от нас за днес. Ще се видим следващия път. Кажи чао на зрителите! Чао! Чао!